Днес ще играем в Brawl Stars. Вземи си вътни дрехи. Да, там е класно. Не е толкова. Не. Влизаме в Brawl Stars и на Life is a Challenge. Сега ще си пусна мобилните. По панталоните или се беше запил в купчето. Ужас. Поставихте мобилните данни и сега ще играм. Ще играм с Мортис първо и после с Кортелиус. Заключили горе, питам? Да. Добре, лекичко са силни, но ще ги победим. Убиха ме, ужас. Не трябваше да им влизам. Вкараха ни гол, ама този път се стягам. Мале, хората са много силни. Хората са много силни. Сега ще игра с Кортелиус. Ти права ли? Не. От канализацията е мамо. Сега ще игра с Кортелиус и да видим дали ще спечели. Айде. Първо според мен ще спечелим този път. Дано моя да е стигнал до тук. Даже моя вкара гол. Добре, втори рун. Започвам с гаджета, разбира се. И ги нападаме, но не успях да вкарам, защото всички се стопаха, но се опитах. Добре, влизам. Искам си гаджета. Тръгвам. Но успях да вкарам. Добре, пак се опитвам. Чакай там. Тя па много ми слизат, бе. Добре, с Quick стрелям. Аз със солото мисля да го подмамя. Ужас. Мале, как не знам, Брок. С Quick дали ще вкара гол, не се знае. Айде. Печелихме и до тук ще свърши видеото. Хора, затова че чао! Бабка ще вземеш ли?